Мина перфектно и най-вече заради това, че не очаквах, че в моето положение ще успее екипът на iStar ще успее да постигне такива добри резултати. Не очаквах, защото аз съм на 40 години, 35 години нося очила. Сега съм като абсолютно нов човек. Започвам нов живот. Стигнах тук, направих си корекция. Много съм доволна, много съм щастлива. Благодаря на докторите и неговия екип. Сега виждам добре. Благодаря много. Тук се чувстваш като у дома си, чувстваш се... голямо внимание ти се обръща. Само мога да ви пожелая само да радвате и да правите хората щастливи, защото това е лутане между мрака и светлина. И съм очарован от всичко. Посрещане, изпращане, отношение на лекар към пациент. Бих го препоръчал на всеки, който има проблем с очите, на всички мои приятели, познати, и бих им препоръчал да дойдат и да видят. Трябва човек да го изпита като отношение. Благодаря на целия екип. Разбрах, че и мой бивш колега преди 2 години и половина е посетил клиниката и е останал очарован. Това допълнително ме накара да взема правилното решение, да дойда тук и сега да виждам перфектно. Благодаря много на екипа и желая да сте живи и здрави. В България за моя проблем мисля, че нямах добри отзиви, затова реших да се обърна към специалистите тук. Много съм доволна, препоръчвам на всички да се възползват от възможността да дойдат в Турция. Благодаря ви. Много съм доволна от обслужването и от персонала. Препоръчвам на всеки да посети клиниката в Турция, не в България. Много благодаря на екипа. Отношението към пациента е страхотно. Всичко е улеснено за пациента и резултатите са уникални. Прогледнах и много се радвам, че моя носи вече слънчеви очила. Много съм доволен от екипа, от всичко тук. И помагате на повече хора, защото очите са най-важното нещо. Познати, които са се оперирали тук и са били много доволни. Значи изживяването е страхотно от самото посрещане до края на процедурата, която беше напълно безболезнена, за което много се притеснях, но в сравнение с това сега се чувствам много добре. Моето зрение беше коригирано до 0. Сега се виждам страхотно. Честно казано, че съм се перфектно, въобще не очаквах толкова бърз, направо мигове резултат. Света определено придоби фокус и наистина усещането е разтърсващо. Пожелавам на всеки да изоставя рисковете си и да прегърне идеята за една нова медицинска интервенция, която ще направи живота. Че втория ден след операцията, че съм се много, даже отлично, виждам почти перфектно, нямам никакви проблеми, операцията не беше болезнена и всичко мина както трябваше да мине. Персонал от клиниката доста се погрежиха да се чувствам спокойна, така че всичко беше чудесно. Много съм доволен от клиниката. Дано Господ Аллах помага на всички. За втори път посещавам тая клиника. Първото ми посещение беше миналата година, когато докарах дъщеря ми на същата лазерна операция. Просто тук отношението е много топло, приятно, точни, коректни, прецизни. Както лекари, така и помощния състав. Изключително съм доволен от операцията, която проведох тук. Топло отношение, точна диагностика на целия персонал и на лекарите. Дано винаги да продължават така да лекуват своите пациенти и да бъдат все така всеотдайни, топли и приятни хора. Много бързо, много ефикасно лечение. Много съм доволна от всичко. Посрещнати и везливо, бяхме обслужени на изключително високо ниво, а резултатът от операцията е една страхотна операция, не боли, не причинява огромен дискомфорт. В същото време човек получава един нов шанс за оперирали преди 2 години, преди няколко месеца другата ми площадка, които са много доволни. И аз реших да дойда също да се направя тази операция.
Всичко мина успешно, много съм доволна. Днес втория ден аз се чувствам много добре. Наистина съм доволен, че бях тук. Наистина съм доволен от екипа на iStar и бих го препоръчал на всички други, които гледат това видео. С мен дойдоха също да си направят операция баща ми и братовчет ми. Те също са доволни от iStar. Изключително посрещане, много добри хора, операцията мина много лесно, перфектно. Резултатите са даже повече от очакваните и съм изключително благодарен на всички. Това е един шанс за нов живот. Изобщо. Това ще ни даде възможност да се развивам тук нататък, да бъда нов човек. Благодаря ви много. Естествено с лек страх, но всичко мина наред. Много съм доволна от обслужването, от резултата и ето, че няколко час след операцията вече виждам перфектно. И наистина реши проблема. Виждам си много по-добре едва един ден след екипа. Абсолютно всичко, много съм доволен от посрещането до изпращането. Общо абсолютно всичко. Здравейте на всички колебаещи се. При мен колебанията бяха много големи. Простата причина, че човек повече от 95% от информацията я поема с очите. А за мен, лично за мен говоря, беше страшно важно. И първо немци приятели ми препоръчаха тази клиника, след това започнах да проучвам клиниката. В интерес на истината доста добре я проучих. Методиката, апаратите, които използват, включително и къде и какво са завършили лекарите, които ще извършат операцията. Накрая се решихме и вече, както каза приятелчето, около 18 часа разликата е огромна от това, което беше. Благодарен съм на екипа. Искам... Просто не мога да изразя това, което чувствам в момента. Както към лекарите, така и към обслужващия персонал. Перфектно справени с всичко. Посрещане, лечение, след оперативна консултация. Хиляди благодарности. Но се учила от 24 години. Това ми беше мечтата да ги сваля и да имам перфектно зрение. И се сбъдна. Наистина зрението ми е идеално. Самата операция мина за отрицателно време. Екипа беше перфектен. Отношение невероятно. Много съм щастлива. Много доволна. Една сбъдната мечта. Носех очила от 40 години. Сега съм на 45. Научих за iStar, изобщо за лазерната корекция от мои познати, които за няколко години са преминали успешно през тази клиника. Впоследствие, допълнително чрез интернет, научих, реших се и дойдох. Очарован съм от самата болница, от екипа, който се грижи за мене. Операцията мина леко, много бързо. В момента зрението ми е перфектно. Искам от все сърце да благодаря на лекарите и на целия екип на това прекрасно лекарско помощ. Останах много доволен. Обслужването на всички е много добро, на много високо ниво, както и технологиите. Близо 17 години бях с очила. Диоптъра ми се покачи много. Реших да си направя тази операция посредством мои приятели, които също са били тук и са много добри, с добри очаквания от тук. Много се радвам, че направих тази операция, защото на другия ден, когато се събудих, всичко беше окей. Против очакванията, че ще имам болки и писачинки в очите си, нищо подобно. Вечерта прекарах много добре, много спокойно, а следващия ден беше като да видя всичко наново и по-цветно, както казват всички, които са си направили същата интервенция. Благодаря на целия екип за това, което направиха за мен да ми върнат зрението. Благодаря. И съм много доволна и щастлива, че дойдох тук. Сега вече виждам добре да си бъркам в очите, да си вади, да си слагам лещите. Така че съм много щастлива. Препоръчаха ми най-вече, защото има
доживотна гаранция и е една от най-известните в света. И реших да дойда тук да си направя операцията. Много съм доволна. Изхвърлихме очилата. И след първия ден след операцията вече виждам всичко добре. Съм доволна, персонала, обслужването, всичко е прекрасно. Аз съм много развълнувана на самата операция, даже и се смях. Не знам дали е имало такъв случай. Днес вече виждам един ден след операцията. Разбрах за лечението на iStar LASIK от приятели, а също и след много внимателно проучване и сравнение с клиники в България. Мога да ви кажа само, че на всеки един етап от лечението въпросите ми бяха изчерпателно зададени, съответно получих най-изчерпателните отговори. Дори по време на операцията задавах въпроси, хората ми отговаряха, отношението е страхотно от момента на посрещането до излизането от клиниката, за това, който желае да не се колебае, препоръчвам горещо да дойде в iStar LASIK. За клиниката разбрах от приятел, от колега, който е оперирал очите си и бях учуден от резултатите при него. Затова дойдох тук. Хората ме посрещнаха по начин, по който никога не се ме посрещали в болница. Отнесоха се с мене много добре и резултатите, които виждам един ден след операция, са след 30 години невиждане, са много е доволна. 5 години си както си е направила операцията. Страшно много съм доволна и от държание, и от обноски. Тя е много доволна и аз останах доволен от персонал, от обслужване. Първо искам да благодаря на целия екип на iStar за топлото отношение, за професионалното отношение, за опита, който има. За това, че се чувствам прекрасно и съм изключително щастлива, че не усетих никаква болка и че бяхте до мен през цялото време. Тук екипа е много добър, много опитен и изобщо не се колебайте да го направите. Има много голямо внимание към клиентите си и научих за iStar от познати, които са били пациенти вече тук. Много съм доволен, че избрах тази клиника. Всичко е толкова ниво, е перфектно, че нямам думи как да го опиша. Всичко е на ниво хора, клиника, лекари, оборудване. Всичко е уникално.